какво си говорим. Пуснахме съобщение във Фейсбук групата на отровното трио. Гражданите, които подкрепят протеста, да не ходят днес към Турция по автомагистрала Марица. Бяха изсипани сумата и жандармерия на автомагистралата. Осигурихме една добра екскурзия на органите на реда, защото им изтръпнаха краката в София. На всичкото отгоре отклониха и тировете да минават през Малко Търново и Резово. Явно добре се чуваме по телефоните, а не ни чувате през микрофоните. Чуйте ни добре. Това, което ви казваме, е оставка! Yeah.